Това е нещо страшно. Дайте по-отделно да видим какво представляват тия партии. Герб, например. Но това е една мафия, бе. Това е една мафия. Всички членове на герб, министри и депутати, са желязно подчинени слуги на Бойко Борисов. Той ги е роботизирал. Той ги е превърнал в кукли на своите конци. Никой не смее не да му възрази. Не да оспори неговите глупости, не да му предложи нещо-нищо, нещо, нещо, нещо по-качествено. Е, Никой не смее да го попита защо той предлага това или онова нещо, дори когато това нещо, което той предлага е глупаво, отвратително, което се случва непрекъснато. Това е страшно. Цялата партия ГЕРБ трепере от Бойко Борисов. Нито един член на ГЕРБ не смее да каже Добър ден на висок глас! Един страх, обаче не им покара министрите и премиерите, казва, добре, правим това, което казва Бойко Върсов, той е против народа, ама ние палапаме големи заплати и така е положението. Ние им слугуваме, но пък имаме висока, материална, така да се каже, бажа, какво да се тревожим за това, че българския народ бил притеснен и така нататък. До такава степен това са хора безлични прислужници, копиеноси, знаменоси на Бойко Борисов, че стават смешни. Тук има една, например, шефка на парламентарната комисия. Той е Цветанов, поне имаше някакъв свой начин на изразяване. Една никаква лекарка анонимна казва са Дариткова. През цялото време лае против всички, които Бойко Борисов лае. Нахвърли се върху президента за това, че той имал критична реч по отношение на герб и моля ви се, си позволи да каже безумието, че ако има нещо лошо в България, то са дължало на президента. Ало, Дариткова, мислиш ли когато говориш твоите безумия и твоите глупости? Мислиш ли? Какво лошо може да насъди в държавата държавния глава Румен Радев, когато той няма никакви права, никакви пълномощия, единственото му право е да критикува правителството. Нищо друго не може да направи. Ама той всявал смут, той всявал раздори. То всичко е наред, като и масло, само ако Румен Радев спре да критикува герб и държавата ще цъфти и ще завързва според тая клюкарка и, и, и повърхностна. А жена, така наречената Дариткова и така нататък. Да. Откъде изкопаха? Малко по-интелигентен човек може да застане така. Някой, който по-добре лъже. Защото изкуството да лъжеш наистина не е много лесно. Дами и господа. Така. Сега искам да ви кажа. Президентите преди Радев без изключение вършеха много беззакония. Вършеха безобразия. Макар, че нямаха правомощия. Главно крадяха, ругаяха непрекъснато социализма и Русия. Главно всички президенти хваляха лошото си правителство, което ги е направило такива. Значи Доромена Радев, всички президенти хваляха правителството, което ги е направило такива. Като знак на благодарност, макар че това правителство винаги беше лошо. От 1989 година чак до сега даме и господа. Радев е единственият, който не хвали правителството. Той го критикува и толкова, но от тук нататък той нищо лошо не извършва, за да бъде нападан, че благодарение на него лоша атмосфера а, така, и нещата, отделните неща в България не въжали. Освен сега, партия по партия да видим. Вижте какво става с тази ВМРО. Ама той е Карасимир Карачано. Той ликвидира ВМРО. Това все пак е една достойна организация, която защитава истината, че Вардарския край е неделима част от българската история и че той е България. Години наред, докато беше в опозиция Красимир Карчан, Каракачанов, крещеше тая опозиция, ВМРО, нали, на ВМРО, което е закрито чак 1934 година, крещеше, че Македония е България. Щом стана премьера на България, веднага Каракачанов Лъсна, като привърженик на Северна Македония и се отказа от своите патриотични а, такива резете нагласи. Той имаше някои патриотични нагласи, когато беше в опозиция. Той искаше да има контакти економически с Русия, да се, да, да се потърси по-ефтино строителство, атомно, заедно с Русия. Той беше първоначално против това самолетите на Русия да не се ремонтират от Русия, що сме в лоши отношения. Изобщо имаше едно по-почтенно, по-родолюбиво отношение, различно и не беше слуга на Америка. Сега той е пълен, абсолютен, жалък слуга на Америка. Просто срам и позор. Квото каже Америка, това казва и той. Кото каже европейски, със, това казва и той. И квото каже, разбира се, и бате Бойко Борисов. Сега от друга страна негов противник е а, Волен Сидеров. Обаче какво да кажем за Волен Сидеров? Ами да кажем това, че той е също един абсолютно негоден човек. Непочтен човек. Той сега не е приказвато хули Каракачанов, защо? Защото Каракачанов има власт. Защото Каракачанов е вице -премьер. А той е а, Волен Сидеров. Той беше председател на парламентарната партия. Той не участва в изпълнителната власт. А най-голямата изгода е да участва в изпълнителната власт, защото там са парите. Там е лапачката. И сега той не може да се примери, че неговия такъв а, а, общо взето нали, съюзник, първоначално бяха съюзници, той ще бъде вице-пример, па пак този, а, а, кажи го, Сидоров, няма да бъде нищо. И сега през цялото време той напада, плюе, хули Каракачанов, но никога не напада Бойко Борисов. А не си ли дава сметка, въпрос на Еволен Сидров, че безобразията, които върши Каракачанов, са по заповед на Бойко Борисов. В тая държава става всичко това, което казва само Бойко Борисов и никой друг. Това е абсолютната истина. Другия сега, Валери Симеонов, шефа на НФС. Голямо име, голямо едрота, приказки. Национален фронт за спасение на България. Видяхме Валери Симеонов колко спаси България. Той сега са оттегли малко в глуха линия и сега се кара с Волен Сидеров, разбирате, и в съюз Кара Не Непрекъснато вика ура за Бойко Борисов. Непрекъснато. Просто не е за Някакви такива леки любовни намеци прави, които го правят по-скоро смешен, отколкото сериозен противник на властта. Ами партия воля. Какво е това чудове? Как е възможно? Той е, не знам защо, толкова ухазван Марарски. Той през цялото време съфти в студията на всички телевизии. Това е един човек, който хеме с всички, хеме с никого. Хеме с всички, с хеме с никого. Всичко можеш да кажеш, че има, но никога няма позиция, никога няма установено мнение, никога няма установено, така да се каже, виждане, визия, за бъдещето на България. Нагаждач. И плаче да изобличи патриотите, да излязат те от правителството, за да влезе той в своята партия, като си въобразява, че може да донесе нещо добро на страната ни. Той е също като депесарите, като догановците. Те се правят, че са критични към Бойко Борисов, но гласуват за всичките е, проекто отвратителни закони на Бойко Борисов. Цялата тяхната цел е както той е воля. Марешки, тяхната цел е да излязат патриотите и те да се настанат в креслото на правителството, да бъдат в коалиция с Бойко Борисов. Само интереси, разбирате ли, само интереси движат, клатят тия продажни парламентарни партии. В интерес на истината, единствената партия, в която има в момента, през последните 2-3 години, откакто е оглави, Корнелия Нинова, единствената партия, в която има някои разумни, честни гласове, очевидно желание да се промени политиката, да стане тя по-социална, да има най-после грижа за бедните, за страдащите, за пенсионерите. Това е БСП. Това е БСП, обаче БСП също тя е, така да се каже, раздвоена, разпокъсана между две идеологии. Тя е разпокъсана между две несъвместими, бясно воюващи направления. Едното направление е милионерското, отвратителното, изедническото, престъпното, което превърна БСП в една ултра дясна партия. За толкова дясна, че непрекъснато крадеше доскоро заедно с другите партии целия народ и така. И от другата страна, едни хора по-интелигентни, така, по избор на Корнелия Нинова, Главно депутати с малко повече съвест, с желание да се разделят с разгашената лакома милионерска политика на червените и на червените дирибе и проче. Така че тук има различие. Обаче, въпрос е до кога тая БСП ще съществува? До кога Корнелия Нинова ще издържа на непрежението и на опитите, милионерската върхушка да я унищожи така да издигне свой председател и да стане коалиционен партньор на ГЕРБ. Тогава майка плаче грамофон свири. Двете големи партии на едно място няма спасение от тях.